Уважаеми зрители, добър вечер на Spin Tars България мултиплеер. Играем с моя колега и приятел Мартин в част номер 3 от отключването на всички работи в картата на мапа Coast на казуал ниво. Като цяло, цялата карта остава само да караме твоя Него е, да, колегата каза, Марто каза, че трябва още... С Фетишеск ще трябва аз да закарам още един. Не. Аз... Моя майсичка като... Като 8 от 8. Да бе, трябва ти няма да ти тебе, ще ти 4 точки само ще оставиш. Не сега я възмокурам. Еми, сега имам... Трябва го изкачиш, бе. С 4 стона дърва, които са. Тук я ще ги пусна, защото не мога да иска. Уважаеми зрители, аз съм... Не съм, защото съм празен. Празен? Забележете само водата, колко е кристална. Да ви... Отново да ви подчертая, играя на Full HD графика на 24 инч монитор 1920x1080, но снимам на 1440p на 900, за да мога да ви снимам на 50 кадъра на 720 HD през една програмка, която няма да я казвам. Пожелавам приятно гледане. Това е кракнатата версия, отново ви напомням, аз имам оригиналното, но Мартина няма, затова съм сложил тази версия, за да може да играем малата. В момента не отключваме никакви ачивменти, защото това е кракнатата версия. И това не се поддържа тук. За мултиплеерата ми. Играем с G27 аз в Logitech One, той с G25. И в общи линии това е. Може да задавате въпроси. Натиснете един палец на подклипа. Там ще видите линк с описание, откъде си изтеглите кракнатата версия за мултиплеер. И така. Може да играете с нас също. Ако имате като... Можете да се направите като играта, но вместо чипно тупо в Латинс Сърни. Направя съм специално тип заради вас. Така как да се направите играта. Тъй като ние всеки е способен да си инсталира играта, тъй като е аз чудесно. Да, не си всички разбира, така че може да отворите една... Нека спрега малко да взеха. Да бе, спираме. Я ще я погледна. Нормално. Пак се свечерява. Уважаеми зрители. Надяваме се да правим доста дълги поредици. Дори на моднати и на модови, на моднати карти, защото оригиналите са доста малки. За да бъде интересно да гледате. Да. Така, имам бъркане, бъркане. Няма да го бъркаме. Лош. Си с картата, лично къде ми тези. Да, отиваме в... Тук трябва да фалим черен път в дясно. Даже сме го отървали, ако питаш мене. А, е, тук имам един камасо, я да го отключим. Уважаеми зрители. Давай, тук... Аз ще вляза даже да мина първо. Имам едно камашче, даже тук можеш мисля, че имам една къщичка, уважаем зрители, за отключване. Така. Мартине, гледай само да не си пиш дървенцата. Защото е... Да,
направо. Тук имам ощущение, как аз ощущение гуми. Е, отключихме его, уважаеми зрители. Е, че я се дръпна сега. Да дойде колегата. Или ти няма го отключваш? Аз няма да гледам вътре. Имаш един голям А, то тук има езилове, а чакай да ти ми отключим езиловете. Да покажа на уважаемите зрители езиловете. Те не че са, въобще не са важни даже за тази игра, защото са доста слабички, но не да им покажа мястото, откъдето се отключват уважаеми зрители. Така, изловете езиловете. Така, време е за обръщане назад. Така, ето да светнем фаровете. Уважаеми зрители, отключихме към аз и Зила. Марто, изчакай, май, че ти тръгна, аз съм излязъл още. Въпросът е къде пише пътят си? Трябва да го гледам и сега от... Чакай да видя мапа. Чакай, ма. Ясно, да. Аз го помня. Бавно карай. Нали в дясно или в ляво са пада? Ляво, ляво. Ляво са пада. Много карам път, много пил. Да, бе, да, ясно. Е, тогава аз го намерим. Как тя го намерим? Той е кой да пила. Това пик това е голямо мъка. Аз съм на 138 литра, 270. 139, 270. Значи сме еднакви. Аз едва пускам на първа тук. По-бавничко. Да. Зрите, тук е малко коварно тресаващи. Трябва много да внимавате като си стрелър. Не и с тандемния, както е Мартин, но и с като моя медиум, също трябва да внимавате доста. За да няма последствия. Динко? Да. Няма да ме фиксираш от тази страна, че е. Аз мога да издърпам, ако искаш даже. Изчакай. Стойте, стойте, че машини в това. Стойте, бе. Не, не, не.
вкарал копите, може да се обърне много. Не е това добре, че преди малко се... И в гаража уважаеми зрители. Първо, препоръчвам ви някои от вас, че са отборни, които може да гледа с които играе. Да дойде от страната, от която сте стигнали, и да ви е като отбора на цялата. Аз в момента помагам на Мартин да стигне, защото тук ако закъса трябва да има кран, за да го подпре. Имахме да скоро. Точки, уважаеми зрители, още 4 точки ни трябва. Те Марто сега се прехвърляме ли в той? Сега трябва тим да тъс да скоритница, дето отидохме преди моята да разтоварим. Там имаше да скоритница, сещаш ли са? Тогава оттам да не може да натоваряте. Мисля, че можеш, бе, бъркам. Да, се телепортирам до този втория гараж, където е кралдата. Добре, а там отиваме. Айде. Тей. Да, тук са доста реалистични. Трябва да имате през то смощното е доста. Ако не внимавате, може да се получи фаул. Уважаеми зрители. Тук наляво ли беше или надясно? Значи ти ще не биш, аз ще оставя тъй път. Ще обърна. Сега ще покажем, уважаете зрители, ще с нищо не им показва. Да обърнем, но трябва да обърнем дърва да ма тук. Да, няма да е лошо. Добре, аз ще обърнем. Тя ще опърна в тук на хаос. Само десен отлично. Ех, че направих 6% направих гейм, защото не приключих право скоростната кутия. Аз ще изчакам, тук е тюб. Ти къде оти? Той казвам къде си с него 4 да даваш. Да. Аз, а да. Чая, че си направих 6%. Ти репер имаш ли тук?
Гума, нямаш ли отзад? Не. Браво на тебе. То няма ми трябва 6% нищо. Трябва си. Частичката няма, да. Гледам да не се да правя никакъв дим, ще всичко да е идеално. Те, да скорезницата от коя знаеш, нали? Да, ето е скрана, няма. Не знае, аз ще обърна това. Тя май точно е тъс, не можеш да се товари ръчно. А, механично. Автоматично ли? Може ли? Сега ще видим, май тъс не можеш. Пък у нас, нали сещаш една, дед минахме за първата... За първи обжектив там, нали от дясно ми се правяш една голяма скоризница. Там мисля, че можеш. Ние тъс не може да е някакъв квадрат тук. Другия вариант е да натоваря с крана. Бавно ли са? Еми... Не е много бързичко. И каварата трябва да спорим до пати. А? Трябва да отидем до ломбара, там да отварим. Чакай, сега ще натоваря тук. Не е много... Уважаеми зрители, сега ще я покажа как се отвари. Не трябваше да ги разтворим, нещо не се разтваря. Тъй, ви уважаем зрители, пуснал съм. Пуснал съм всичко, което ми трябва. И са фаровете на крана. Час съм ги забрал. Те, уважаем зрители, сега ще покажа как се отвари ръчно. Ще се подадим едно дърво. Трябва да отварим 4. Целта е тук да станат по 4 зелени точки на трейлера. Сега трябва да целим тази бялата чертичка на дънера. Не е чак толкова трудно, просто трябва малко повече умения. Нищо, кой знае колко трудно няма, мога да повторям. Стрелата и трябва да позиционирате по принцип. Сега целта е тук. Сега трябва малко на там. Уважаем зрители, сега трябва да стане работата. Уф, не, всъщност трябва нова... Трябва под въжето да влезе.
секунда само, аз първото почти го натоварих. Колко трябва да сложим да се натоварим? 4. Чакай, че малко съм забрал функциите за... А тук като сложиш 4... Да бе, тук стават и ни зелени точки. Чакай, че съм забрал малко функциите на... казва още. Уважаеми зрители, както ви казах, не е въобще лесно. Ами не става, човек, не е тъй лесно. Ремаркето ми сега се оказва, че не е... Не е позиционирано. Да, сега трябва го... Не е позиционирано правилно. Трябва да го позиционирам право. Те сега трябва да стане, уважаеми зрители. Искаме тройката. Позишън. Чекай се. Той го натоварих на едното. Така, уважаеми зрители. Остава просто четири. Да. Красиво. Самия екран няма да го направи като на GTA, да си ги пътите товарите. Е, колко беше тъй. А той и на стиката, и главата са върши. Мисля, таген се на някакъв инвалид. То не е лесно, човек, ти ако ти дам да пробваш. Ни колко ще това пробва? QWD. Те, той го перфектно го такова. Трябва да придвижа камерата, за да мога да позиционирам. Ох,
че има доволен въпрос на ти. Чакай бе, чакай бе. Аз съм Азон. Дай. Хайде, две. Уважаеми зрители, вече отсвоихме свойствата, позабрал съм ги малко. Сега ще го правим. Да. Няма как, уважаеми зрители. Добре. Сбъркахме с чата. Явно не сме позиционирали много право, уважаеми зрители. Това ще завъртим още надясно. Да. Така, заключваме. Така, уважаеми зрители, преминаваме към предпоследното дърво за слагане. Много горе, добре се справим, а? Давайте да. Нас сет ми дали, пак не мога. Давай надолу. Чакай, чакай, няма надолу, тук ще го позиционирам. Аз гледам и под въжето да го вкарвам, не знам колко виждаш, но... Малко нататък. Малко надолу. Чай сега, че ти дърво иска да ми прави въртели. Сега трябва да го пуснем надолу. Тъй, три са, уважаеми зрители, на трейлера. Е, пак бързо се спрям да ти кажа, първият път, когато го правих, беше доста бавно. Да, бе. Чай, че тук си пъркам. Пристъпваме към последното дърво. Аз това ми е хоби по принцип, аз най-ли по автокрамовете спадам тече.
Сега забележи само как ще го натоваря. Сега трябва да избутам горното, за да вляза тук, защото виж как са се кръстосали сега. Чакай сега. Къде го опираш, бе? Аха. Браво. Какво приказваш ти, че? Аз ти казах, че... Готови са. Уважаеми зрители, сега предстои следния вариант. Дървата са готови натоварени. Сега. Това беше... Мартин, може да изчакаш малко. Това беше, уважаеми зрители, номер... Коя част правим на клипа, бе? Това е 3. Уважаеми зрители, това беше част номер 3 от Mapa Coast. Както виждате, направих ръчно товарене на дърва. От дървосечетето. От мен и Мартин. Беше приятно. Ако ви харесва клипа, може да дадете палец нагоре. От мен Торнадо 306. И беше приятно и до нови срещи.